Ще чакаме да дойде медицински екип, за да го махнем, защото отдолу да има сигурно течение. Не мога да го махна. Главата боли ли те? А къде е боли? Има ли нещо да те боли? Ръката, болка, някъде по ръцете. Дясната ръка цялата. Да. Лузана. Не си се сещаш. Много. Ръцете много да кърват. Може ли да мърдаш ръце? Малко. Изтръпнали ли са? О, започне. Много боли. Това коста ли? А, да, бе, коста. Аз казах какво е, тя също може да каже. Питай ния. И от двата. Ето почна. Какво е това? Защо ни говориш? Шина